κακαδιά. Бяха славни бъженака. Слушайте какво ги чака, решиха, братко, решиха, решиха ловци да станат, къщи без месо да ни останат, хубави пушки купиха, словната дружинка ги приеха и там две места заеха. Но не я всичко до тука, трябва да се ходи и пука. Ходиха, братко, скитаха, де има зайци и питаха, но не може да ги намерят. По-старите от тях ловджи наскоро плана си изпълниха, кармали носаха на вагона, а те не открили. Пушката да си продаде, кучето да си отрове, от къщи да се пръждосам и повече да ни е ядосам. Нарече жената, пушката да се продаде, кучето да се отрове, от къщи да се преждосам и повече да не ядосам. Но ясно ще и какво ще кажа. Вчера съм зачул от наши хора верни, горе в полудяре, глутница гвълци видели, даже и караба тако от омагара изели. Да вземем двамата, хайка да сторим, да видим колко ще се борим, нека да разберат хората, ще оставаме майстори на спорта. Решиха, братко, и го сториха. Сутринта ранко станаха, по две палята водиха, по три селски кучета, по четири самунджия голяма гибелтия. На Алантепе стигнаха, седнаха план да се направят, откъде хайката да почнат и къде да я завършат, и на колко вълка краката да стършат. По-големия баженак драгия, але я трипът е по-окалия. Той на Милена продума. Слушай, баженак, да кажа, ти си от мене по-сърлак лъжия, по-си точен в стрелбата. Аз ще ида отдолу кучета да пусна. Ако вълците изкарам и към тебе ги докарам,
до един бажанак да ги избиеш, сам бажанак да се ми скриеш. До тогава Милен от тъмни вземаше, прибяга на Алан Тепе, маскира се околен на трънка, колко дани отвънка. Милен търгия пусна кучета, за чудо стана голямо, 12 парчета ти бяха, вирига към Милен вървяха. Милен като ги забеляза, направо горкия га отряза, да бяга, на ловецто ни му приляга. И какво мислите, че стана? Здраво пушката улавя, хем бяга, хем сам са бендиса. Уплаха първа категория, оттам нататък цяла история. Ни дума, ни ума, с по-голяма скорост куршума. Кога в село пристигна, бабата, жената и децата тръгнаха из мъглата. Баби снахарки да търсят. Едни му куршум лееха, други му трябва обръща, трети като нас му се смееха. 40-то леко прикара. Прав се на крака изправи. Това беше Милен, когато беше аджимия. Сега се Милен квалифицира, на който гръм не умира. Зайците мери, в ушите са шмите, падат в петите. Чак на седмата година, кога се изкара и седмия билет, тогава му излезе най-големия късмет. На Билишко бърдо, отгоре, там, близо до Черна могила, цялата ловна дружинка колективно ловуваха. И Милен там беше гордо, на върха стоеше. Отдолу кучета пуснаха, зайците с какълци бягаха. Един заяк, дали е бил заяка болен или от живота си недоволен, право при Милен отиде. Милен като го пещица, с пушката сам са биндиса. Хвана заяка за ушите и го нагоре повдигна и се към село провика. Къде си, майко, да видиш? Какъв син си хранила? Какво чудо утрепа, не са от земята повдига, не са в турбата ти подира. Зима заяка, 7 пъти село Кръстоса, та всичките му отжи я доса. Кога вкъщи се отиде, бабата, жената и децата гледат и питат. Това стана 7 години, заешко ухо не бяхме видяли, а сега цяло го носиш. Сигурно взе да просиш. От някъде го открадя или па някой ти го даде. Па Милен не иска да обяснява. Зима извади ножа, криво ляво заяка одяра. Зимата го накълца, сложи го в тенджурата, удари му отгоре капака, от мрак горкия заплаха. Удари му Милен капака, от мрак горкия заплаха. Восхитен Милен отново решава Милен да тренира. Паща би питела отли галката, върза го Милен на буклука. И почна Милен да пука, 15 пъти му гърмеше, питела сякаш брони кръмбеше. 16-тия път му вдига, питела курна се скуркурига, уплаши се да ни избяга, да го трепа. Седна